Това, ама не, това е лепенка, това не е рисуване. Това е лепенка. Така, добро утро. В събота, 18 май. Отивам да закача един контейнер тук от една база. И ще ходя към Съвърне. Във вторник ще товара бира. Понеделник е неработен ден. Сега ще видя като взема контейнера. Това си имам един час до там. Кво един час? Толкова некъде. След 340 метра завийте надясно. О, да го пуснем ли или... Как се беше засилил? Червено и завихме. Хай, то зад мен зави. Браво, пич. Така се кара. Терминал Сютел тук ще завиеме. Защото иначе там трябва да въртим обратно. Чехме дума от там, трябваше да завъртим я дума насам, където ми го дава навигацията, но от тук от така. След 80 метра продължете наляво. Бая камиони има тук. В момента 8 часа и 1 минута. Сме записали от 8 часа нататък. Макия като... А, сигурно бачка, щом един излиза вече. Просто сега са дошли. Преизчисляване на маршрута. Завийте обратно, където е възможно. След това завийте надясно. И
такива, по всички са французи. А те си паркирали камионите просто тук. Не, това е влезнал, това е натоварен. Ето се мете следващият десен завой. Така, сега тук много държат на обувките. Първият път, когато дойдох, ме върнаха заради това, че съм с кецове. Кецове, носени цървули и тако. Кецове. Как се правя на негър? Кецове. Не носиш кецове, носиш едни цървулки за 5 лана. Си купил от китайския магазин. И така, ама са ми удобни. Така, ай ванда да слагам жилетката и обувките и е там офиса. Да ходя да запиша и да ходя към Съверне. Се паркирам некъде. Това ставам 1 час до там. И после до вторник сутринта ще дрема. Днес събот. Ще направя 3 дълнощия пауз. Кажи речи. Така, взех контейнер празен 40 футов и сега отивам до Съверне, до там имам колко километра? 57 км. И това е до товарния адрес, аз ще спра на половината на пътя. И до понеделник сутринта, ама така стана по-добре, защото ако го бех взел, ей, тая интересна сграда, вижте как я направя. За първи път я забелязвам, а идвам тук 100 пъти. Много красива, така с тия колони, много интересно направя. Имат добри архитекти. Та, добре, че не го взех вчера контейнера, защото чех да направя повече от 72 часа. А като направиш повече от 72 часа, ти трябва анекс от фирмата, бележка от хотело, че съм бил на хотело. Те и за 45 часа искат по принцип бележка, че си бил на хотел. Ама, нали, правят се компромиси. В момента не закачат шофьорите за това, че спът в камионите. Сигурно още има COVID, не имам идея. И гледайте какви лодки тук си паркират пичовете. Едната много готина е там с покривало. Та, сега няма да направя 72 часа, ще направя някъде към 70 часа. Пауза. Защото в момента вече колко е? 8:30. Докато отида до там, ще мина още половин час. А в 8 часа трябва да съм на Съверне транспорт да товара. Примерно аз ще тръгна 1 час по-рано. Абе, там 70 часа. Няма да направя 72 в никакъв случай. 70 часа и някакви минути ще направя пауза, но пак това няма направени 72 часа и не мога да се заяждат за анекс. Иначе, как направиш 72 часа, трябва да имаш анекс, къде си бил, какво си правил. Зъби. Много странно.
вече бие се ли му забива. Показва ми, че съм на някакво съвсем друго место. То телефон, въпреки че покрай него минава електрически кабел и мога да му обърква нещо GPS-а, пак показва по-добре, отколкото от телефон или от самата програма RadarBot. Може би от нея е. Да, тук съм и дала наляво, ама то там. Добре, ще завия. Въпреки, че има забрана за завиване на камиони. Не, винаги съм карал направо, тук има знак по принцип за камиони, има и мост, а то 4,20 висок, ама тако. Его Страсбург център. Трябваше да мина от тук да го пробвам пътя. Защото там може път да има магазини и нещо. Защото аз така или иначе ще седа, сега ще полудея. Даже е сега, ма не мога да седа тук да има магазини. Иначе ще га спра да се мотам днеска. Въпреки, че това трябва много се мотам, защото с тия почивни дни паркингите сигурно са пълни. И трябва да си намеря местенце да се паркирам. Трябваше да се върна откъдето дойдох и оттам да фана и да отида на тази бензиностанция, по-хубаво тук да спра. Върно ще загуба после 60 км са до съвърна транспорт, близо 1 час ще ми отиде от времето за каране в планете във вторник. Ама там то си е населено место, избата вили. Се разхождахме там до едни магазини, бехме свършили това, тубичките за цигарите, хартийките. В Люксембург 250 такива празни гилзи за цигари ти струват 1 евро. А тук за 50 гилзички дадохме 4 евро. Аз ги давах, да, защото имах, бата Вили ми беше дал от неговите и тако. И аз купих, нали, дадох му да има, колкото да изкараме 2 дена до. Нали, на Люксембург си взимаш после. И да е там населено и там на това. Влезте в колелото и вземете втория изход. На то паркинг бех снимал там, къде пусках на ченгетата руска музика и му викам на единия, как е върто, и той ми тига така ръка. Трябваше от тук да го пробвам този път, ама нищо. Айде сега от тук да видим дали няма път да мина през. Ама тук е баш през институциите. Аз съм го сложил на такова, между другото. Я го сложа на камион за всеки случай, защото аз съм го сложил на. Ама нищо. Тук е Франция. Защото съм го сложил на автобус, иначе като го сложиш на камион, ти измисля на някакви бати маршрутите, такива, защото тук е сега, примерно, обявено, че камиони не могат да минат. И то ме разхожда от некъде си, ама. Ето тук разгледаме Страсбург.
маршрута. Пригответе се да завиете наляво след 600 метра. В Страсбург съм ви разправил с Соня, къде ми го бех качили от в Транскапитал да го проверя става ли за шофър. И аз уже на третия ден им казах, не, този не става за шофър. И той ме гледа такъв накриво, ма викам, пич, ти не ставаш за шофър сега. Нямам нищо против тебе, обаче не ставаш за шофър. Гледайте, 4 автобуса, чешки. Преизчисляване на маршрута. След 160 метра, завийте рязко надясно. Продължете наляво по главното шосе след 450 метра. Не, тук долу съм идвал, има един терминал по тази улица. Е така, покрай реката. Съм закачал, но къде беше? Е, така влизаш се навътре. Красив град! Продължете наляво по главното шосе. Площад Арнолд. На Шварценегер ли се кръстили булевард? Аз па булевард. Такова плац. Площад се казва. Нема ли да мина покрай някоя зона с магазини, къде мога да се паркирам? Ма то още е рано, те не са отворили дърт без 15 в момента. А днеска си е почивен ден, вижте, няма хора по улиците, няма такова. А магазините би трябвало да бачкат. Ей, какви красиви сгради! Това е на 150 години сгради. Много краси. И гледайте, само арабляци. И българи мога да има, не откъде знам се. И тази сграда е някаква много яка. Красиво. Са покрай някаква катедрала. Робърт Сал. Това сигурно е залът. А, тук има пазар. Ама няма къде да си паркирам камиона, иначе сигурно има нещо интересно и ефтино. А, ефтино. Тук нищо ефтино няма, ама по такива пазари много пъти сме ходили и хората ти дават да пробваш. И луканки един ден с един перничанин. Е така седехме събота и неделя. Бяхме полудели и обикаляме там. Венци се казваше у мен. Венци, тя жена му на то. Венци, една приятелка на жена ми. Нон-стоп и пишеше такова, обаждаше и се. Жена ми спра да и дига телефона и... От години не се обаждала вече, да. Живееха там някъде към това, към Кремиковци, в село Кремиковци или беше ли в предишното. Та с това венция е така. Два дена обикаляхме събота и неделя, ама то в Испания.
на едни ти продават вино и в чашки е тук бая пазар. Едни вино, нали, ти дават чашки вино да пробваш, други луканки, други сирена, кашкавали, не знам си какво. И готивам, обикаляш, да и мога да пазаруваш два дена, си ядеш там на пазара. Само обикаляш, е така, и си взимаш луканки и такова. Ей, как издранча камбаната. Трябваше, ама зад мен има коли, трябваше да спра да снимам катедралата. Бус се завре тук, ама добре, че се такова да кара напред, да не го мисля. То зад мен заедно ме изпревари, да мога си карам бавничко тук. Гледайте каква къща с тераса, и това е стара аристократична къща. Ай, изпреваряме, дай газ на... Гледай какво Ауди кара и се тако. Зиглер пъти сигурно. Та баба си е французой, като се вижда. Говори, че може и полякиня да е. Агенция до климат. Агенция за климат. Гледайте какви къщи е. Авеню де ла Форет, Нуире. Гледайте педераското знаме къде са го опънали са. Мога ли такова нещо? Гледайте какви сгради, уникално красиви. Това е, не знам какво е. И е тук педераското знаме. Гледайте къде е. Горе на балкона. На някаква институция е това. Посолство ли е? Какво е? Не знам. Краднаха. А тук, между другото, на моста, където е там между Кел и Страсбург. Аз отдай почах да ви разправям, Соня от Транскапитал, къде е тако. Бех остил камиона на Кел и минахме по моста, влезнахме, ама то тогава още имаше паспорти, проверях, нямаше Европейски съюз още, нямаше такова. Нали, с виза се влизаше, ама ние имахме всичко. И минахме пеша и там има едно стихотворение, мисля, че на Петя Добарова, където се самоуби тя от Бургас, тая мацка. Не знам дали беше нейно стихотворението, да? Но има там такива, нали, стихове и мисля, че на Петя Добарова имаше едно стихотворение. И тогава то скива един телевизор, ама голем. Те тогава беха големи телевизорите, нямаше плазми. Те плазмите излезнаха скоро. И то като го награби, вика, ще си го носим Лозен. Той беше от Лозен. Отидох за магло с камиона от Лозен, със същите дрехи, с които се качи в камиона с тия слезна. Един единствен път се изкъпа на кораба, защото се върнахме през Италия с Гърция и там на ферибота му викам, пич, вземи се изкъпи, бе, и то, в България че се къпи. Абе, пич, баня има тук, нали, изкъпа се и си облече по-старите дрехи, аз не знам, носеше някакви багажи. Ама, такъв...
И тогава то телевизор, като го награби, ама оня беше много голем, много як. И го носи то телевизор. Но сега няколко километра, защото ние обикаляхме много и Страсбург, ето казяпахме, защото седехме събота и неделя. И накрая сме викам, ай, пич, той телевизор не работи. Що му отрезен кабела? Викам, това значи, че те така режат кабела, за да се знае, нали, че не работи. То върно ли? Ама викам, върно, що му отрезен кабела? И то го остави телевизор. А го носи няколко километра. Готини години беха тогава, някак си всичко беше много безгрижно такова, много готино. Животът беше друг някак си. Хуп воз гейм. 80 метра, продължете на дясно. Красив град е Страсбург. Това продължава да ме бачка. Това е, че във Франция ми трябва, но е така, искам да знам, че си работи. Показа тук някакви сгради. Ама не, пак не е коректно. Това не е... Реално не сме тук, където показва. И това след като го актуализирах. Има актуализация, актуализирайте го и то спре да пачка. Когато едно нещо работи, не го пипаш. Така, Нанси Мъц е от тук. Как надясно, като там надолу трябва да се продължи, защото Нанси Мъц... А, не, той е тук. Това е Нанси Мъц. Бразерия Фишер. Та бирария съм я виждал. Значи съм минал от тук. Мане, тя, мисля, че от магистралата се виждаш. Мане, тя магистралата трябва да е далеч. Бразерия Фишер. Виждал съм я. Това е бирария. Не, в смисъл фабрика за бира. Се от тук отгоре, явно от мост. Тук се включваме се. Тъпото е, че зад нас е та бензиностанция. Ма дали е зад нас или е пред нас, къде бехме с батерии? Би трябвало да е зад нас, защото ние тогава седехме два дена и в понеделник сутринта отидохме да вземем контейнери от тук, откъдето взех аз са контейнер. Така, колко километра имаме до това? 44 км. Ето ка сега, ако има някъде паркинг, направо се паркираме и във вторник сутринта ще отида. И от кога не съм карал е толкова бавничко, гледайте, със 70 карам, а ограничението за камионите е 80, за леките коли е 90, аз винаги бързам, не знам що бързам, хората си карат бавно, наслаждават се на гледките, я вижте колко коли са накачени там по влак.
какви са тия Ситроен или какво са това? Ситроен или Пежо? Нещо френско е тук от някоя фабрика. Кой знае за къде отият? Гледайте стотици коли, колко е дълъг влака и напред. Само коли. Ето влаки минат седмица го снимах и съм го снимал много пъти. И сега ме изпреварва една цистерна с крани и вика, и то българин не кара. Тия не могат да карат. Бавняри. Аз светкам ти пич, влизи пред мен. AMG, Mercedes, Smart. Еха. И до тех DS Story. Преди пишеше Citroen, вече се води DS. Отделни магазини имат. Ама всъщност аз отдавна не съм виждал и на Citroen такова. Его на BMW и на Mini. Тук Jaguar, Land Rover, Lexus. Тая на Lexus до тех такова. Това е MG. Nissan. Офис депо. Абе, я зоната с магазините. Що не излезнаха? Ама това не са такова. Индустриална зона голема. Трябваше такова. Виж как не се светна и Вайло. Затова карай си бавничко и се озъртай. Нито бързаш, са три дена ще дремеш, ще ядеш само и ще заналиеш с бира. Ту прасок. Ужас, леле, да на мен снимам с превишена скорост, че в момента карам много бързо, с 65 км в час карам. Никога не съм карал толкова бавно. Чува се това, дали има магазини или само такива? Защото ако има Carrefour, я гледай сега по табелките дали пише Центро Комерциал. Зона с индустриелес. Индустриални зони има тук. А магазини. Хагенал. А, зона е комерциала Норд. Айде ще ходим да го видим зона комерциала до Норд, ама това за къде е? Що не виждам зона комерциала Норд? Там има някакъв шел. Зона комерциален нот, ама дали са това? Дали е това зонът? А, има Виенско колело. Зона комерциален нот. Къде е тази зона комерциална са? Зона комерциална норчи направо, значи е там е... А я да видим дали може да се паркира с камиона или ще е някаква теснотия. След 80 метра продължете надясно. След 80 метра. Егати, аз карам бавно, ама вие пък какви заспи сте, не е истина, значи. А, има екшен, браво, добре. Значи това е нашата зона.
Що има екшен? Само да видим къде да оставим камиона, защото тия зони обикновено ги правят. А, е, там има паркирал един камион до екшена. Е, обаш пред екшена. Ама те са го... Шопинг, променаде, комерциал. Нека е така, трябва да спра, че да не ме запушат колите, да мога да излеза после. Защото ония там пич го беха запушили и той седи и не мога да излез. Така. Сега. Ай, влизаме тук. Смело и смахнато. Преизчисляване на маршрута. Вземете следващият ляв завой. Ляв завой, ама тук е малко съмнително. Дали ще мога да направим левия завой? През тротуара. Ето тук може да го направя левия завой, защото бе оттам. Така, ковородаче. Сега. След 190 метра влезте в колелото и вземете втория изход. Даже не бе. Глупости, но така трябваше да спра. Така трябваше да спра. Така ще спра, за да мога после направо напред да излезем. Ето така, от там. От тук. Да излеза. Даже от тук. Натам, ако тук не паркират някакви коли, така натам ще излеза. Защото ние ще бутнаме хращичето тук. Никога не се забравя нарочно да спре пред мен. Тия са уникални олигофрени. Е, така, спирам тук. И така. Те магазините още са затворили, но ще отворят, аз съм сигурен. Феловерт. И аз ще отида да видя. Гледах аз залепенки за гуми. Е, купих я, няма тази за велосипед от екшена. А екшена къде остана са фактически? Аз откъде минах? Тук екшена. Къде го видях екшена? Е, там. Там май беше екшена. Е, сега Google ще ми каже. В момента не мога съсъта от край минах. И Вайло, много си застрелен. Това е Carrefour, тук Кора, Шопин, Манго. Манго, Манго. Така. Сега ще отида да разгледам Феловерта. Да видя. В България съм виждал лепенки за гуми, е така. Той е като пръста ми и отзад е така широко и го на... мажеш го слепил, напъхваш го през дупката и го дърпаш. Не е от тия фитилчетата, където ги навиваш с такова. Аз от тех имам, ама с тех не става. С тех става, когато е дупка от пирон. Примерно. Да я запушиш. А такива, където с нож са ми надупчили гумите, си трябва друга лепенка. И то трябва и баланс. Такова, ама и без баланс. Такова, да... Аз съм купил гуми, да, ама...
е така, не скивам. Ай, бандът, аре весело и после ще снимаме пак, ако има нещо интересно. Така, час и 16 минути. Ходих първо Leroy Merlin, го обиколих, после екшена. От екшена си купих тук бая неща, където ми трябват. Гледайте, като на BMW-то такова, те на много коли всъщност са така. За 2 евро. Така като кутийка за... BMW-то е това се беше чупило. Си го поръчах, само штуричката я взех 10 или 15 лева. А това цяла кутийка е така, лепваш си я некъде. И си държиш вътре какво ти трябва. За 2 евро много симпатично. Си взех тако. Гляди, за лев и 50, 70 и няколко цента фазомер. И то такъв стабилен. Не че не имам сигурно 20 фазомера вкъщи. Ето този инструмент си го взех, защото те сами се налага да го ползвам. Той е скъп, да 13 евро е комплекта. Ама взех и едно друго, което... Къде е то? Е, това е 4 евро. И тук, ама не можах да го отворя, те са го затворили тук. Е, тук с една свинска опашка са го вързали. Не мога да видя това, ако е толкова дълбоко, той това ще ми свърши работа. Че тия джанти къде ги замахна BMW-то, нали, дупките на болтовете са такива 5 по 120. Обаче вътрешният диаметър на това. Вътрешният диаметър на там, където седи фланеца. Е по-малък с 2 мм в радиус, нали, общо 4 мм. Диаметър. А, много интересно да се качих на тротуара. Мислях, че ще се кача. Само, че е тук тол камък. Защо са го сложили там? Така, разминавам си на камъка. Тук води се разхождат. Преди да легнат, защото иначе... Страсбург. Така. Мец Париж. Ние сме... Абе, на 56 години съм, ама да ви кажа мацките как се заглеждат. Тук е нещо страшно. И то не е каки, защото каките отдавна се заглеждат. А млади мацки, такива 30-40 годишни, много интересно. Значи вайло не си за изфърляне все още. Аз съм се зализал такъв, срасъл съм се, нали, в смисъл, облекал съм се, не хо планцук, нали, джапанки. Това пъс джапанките, всички къде карат камиони ходят по джапанки, аз на плажа не мога да ходя от джапанки. Тия ходят по това. Да се заглеждат мацките. Много интересно. Е, сега ще експериментирам
Ама не знам какво количество газ ще произвежда. Купих си такива бъркалки за яйца. Това съм го гледал по руските клипчета. И вътре такива тълчета за мияне на чинии. Взех 6 тълчета с 2 бъркалки. Ще напъхам по 2, по 3, ако могат да влезат. И ще ги раздела. Тук една мрежичка съм взел така... Пише, че издържа на висока температура, защото на скарата мога да я сложиш. Някаква пластмаса, ама е висока температура. Защото мислех, тук имам една дъска за рязане. Такова е поне... Вече съм я драскал яко. Мислех, нали, от нея да изрежа и да разпробия сбор машината, да може да, нали, да преминават електроните спокойно в електролизъра. Ама е, сега ще си играя, защото 3 дена ще изпъркам от скук. И... Тук сам ми дава, че след 16 км има айре. Не бензиностанция, само айре, такова паркинг. Ама това след 16 км ма е точно на касата. Ама сега ще видя, ако има туалетна, направо там се паркирам, защото има една единствена бензиностанция по пътя. Имаме 30 няколко километра до Съверне. Обаче на тази бензиностанция няма да има места. Те още от вчера след обед са се паркирали всичките и поне с тия почивни дни. А, дискордията, кара бе, няма почивка за дискордията. Паркът здраво. Карачи са. Трябва да се уча от тях. Оня ден в срядата снимах. В срядата ли беше или в четвъртък? Да, в срядата съм. Едно клипче, където... Ама тогава бързах, защото си мислех, че ще ме върнат в Антверпен, да мога да закарам бата Вили днеска лети след обед за България, защото сина му има абитуренски бал. И се надявах мая да ме върнат в Антверпен, да хубаво закарам бата Вили и да си съда в Антверпен почивните дни. Си оправя колата, да ходя да видя някоя друга кола. Набелезал съм тук няколко коли, искам да купа една кола. Тя не че ми трябва, ама... В смисъл... Хубаво е да има. С Цеци съм говорил, ръковчет ми. Той ще дойде с самолета, го взема от летището и да, нали, с двете коли да се прибираме до България. А и Цеци с кеф бих отишъл в Брюксел в една кръчма, където е най-готината бира, където съм пил през живота си. Въпреки че моята приятелка Ина ме кани и галония да ми писа, вика, аз до вечера ще дойда да те взема с колата и дойдеш на гости. Викам, не, не, че аз тръгвам за Германия, защото това беше същия ден, в който тръгнах за Дуйсбург. И... Ай, изпреварвайте ме, защо влезнах за украинеца сам? Трябваше да дам газ да го изпреварвам. Я го вия това и реза, Бруно Тест.
Това ми дава някаква друга информация. Но, е, от това брума тест, тя го има. Това е бензиностанция на BP. Я да видя там долу на паркинга за камионите, ако са на прилики, не? Гледай, от това погащи, сега е на плажа. Украинец тук е спрал добре, но аз спра не мога да минат. Ни едно место не е свободно. А, има бе, как да не е. Его местото тук е моето. Колко места има? Вижи, Бог е стъпи, Вайло. В смисъл, аз в това никога не съм се съмнявал, да, ама... Сега това дали е хладилник там? Да не взема пър спра после някакъв хладилник до мене. Взема спра там на края. Точно така, поне от едната страна да ми е чисто. Карайте 26 км. Е, тук да знам, че по такова от тази страна поне няма да имам проблеми. Винаги максимално напред кабината, защото ако тръгне някой да ти точи нафтата, да е навидимо сама. Той това пане е. Па, ако спре тук някой тръгне да излиза, па ще ми свали огледалът. Трябва да мислиш за всичко тук в тази професия. Мисля, че така е добре, това е поне 2 метра назад. Ама не знам то, който ще спре до мен, защото по от Турчина няма да мога да излезе. И ако сгъне повече, директно ми е свалил огледалото. Аз ще дам още малко назад. Ама така па, много се завирам зад камионите и ставам на тъмно. Някой ако реши да ми точи нафтата, па има идеална видимост. Украинците как се фоткат? Викат, ние сме у Франция тук. Давай така, спирам пък, какво стане, божа работа. И така, вандата. Весело умната, нека поработи малко двигателна. 10 минути, ама... Не знам сега колко километри ми остава от това. Ако тръгна до следващата бензиностанция, 30 км имам, това са 20 минути. Хубаво да загубя 20 минути, защото има там на Байра, баш преди Байра на Съверен има една бензиностанция. А не знам дали няма да е пълна с камиони. За да си изпеста тия 20 минути в понеделник да имам за каране. Ама, какво каране? Аз ще натоваря, ще отида до Антверпен. Е, божа работа. И аз какви сметки починах да правя. Все едно знам какво ще се случи. Глупости. И така, ай бандът, леки весел уикенд, днес е 18 май, аз оставам тук, право газ двигателя, слагам край държава Франция, край държава Франция, така, и вадим картата. Защото сме отишли на хотел. Айде, питай ме сега дали ще искаш разпечатка. Дневна, не.
Така. Бата Иво отида на хотел. И така. Ай, бандата. Ето сега, ето украинеца с жълтия камион. Обикаляше, го снимаше много внимателно отгоре надолу, сега от другата страна най-вероятно го снима. Обаче, гледайте как се е кръстил пътува с червената Скания. Не знам дали ще се види на това. Вампир му е името. Вампир. Еса бата Иво, като вкара на няколко бирета, си слага тениската, на която пише Вагнер. Аз не излезнах миналата събота и неделя, бехме с бата Вили на това. Бехме с едни беларуси и такова. И той вика, я хубави разходи се, вика, е там, защото те надолу само украинци. Вика, я се разходи с тази тениска, вика, е там, ако си нямаш проблеми. Ама, е сега след няколко билета, може да си сложа тениската Вагнер и да хубава ги питам тия, що не са на фронта, а са дошли тук да правят кинти. И така, ама това след няколко бири става, иначе са не смея. Ай, бандът, аре весело и умната и така. С 3 дена ще дрема тука сега. 3 дена. А не, на тоя хладилника му бучи. Ама вече извадих картата да отидох на хотел. Иначе можеше да запала да отида на следващата бензиностанция, ама... Ама ако няма места... Не знам, това тук ще ми скъса нервите този хладилник. Това нощеска не мога да се спи от него, аз не знам чува ли се на това. Чува ли се на камерата, ама така бръмчи. То в момента звуковия фон е много висок, защото нали, през деня минават коли. Нощно време като тихне и то хладилник ти бучи цяла нощ. Ей, тия с кемпери избегаха и тая гледа това. Няма тук, не мога да... А иначе той е дръпнал камиона 2 метра напред. Иначе кабината цялата се тресе от този хладилник. Въпреки, че го е дръпнал напред. А как са паркирали на косо, така не мога да влезе камион между тех. Украинците са царе на паркирането и на маневрите. Абе, ще взема да отида на следващата... Тако. Не, тук ще полуде. Не. Ела, тако. Абе, бандата. Така. Тръгвам към следващата бензиностанция, сложих си карта. Защото... Сто хладилник тука. То, когато е спрял, той нощеска е спрял. Вижте къде е спрял чак. Тук е било пълно с камиони. Ама те са тръгнали днеска. Интересно ни е са... Дали ще има места? Защото той изхода ми е след 28 км. Трябва да излезе. Не се върне. Говоря, че дам газ това украинец да не мине пред мене. Защото и то, ако е за паркинга и ако има едно место, то ще го вземе. А едно време помните за Съверне. Ело тук излизах Хагуенало и по Национала. Въпреки, че его има знак, че интердит транзита по 421 за камиони на 7 тони половина. Той път я върви успоредно на магистралата и тако. Ти от темно се скъсват да досаждат. Ева ти па ми изпратиха някаква реклама. Аз и вчера пак поръчах 99 евро и тако. 98 лева да я спа евро. 98 лева, там такова викам, а това стъмам 50 евро.
А той явно сметат курса, не знам какво, излезна 50 евро и някакви центове. А по принцип курса на деня трябва да е под 50 евро. Ел тук. Тук е от тук е така върви национал. Той минава е така от тук. Ена там дзъга, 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 дзъга. И сме съвърна. Пътът е много красив. Ала това го правя с моя камион. Матански за тъй би го приел, ръги, че тя тук е ефтина магистралата. В смисъл 10 евро е. Не е. Такова мол ти ги спеста във ръги, че там харчи повече, защото има кръгови, караш бавно, през села минаваш. Ти мол ти спестявам по 5 евро, примерно, от тук, когато такова. Ма когато не бързам, като днес, примерно. Ама няма къде да спра там на национала, няма къде да спреш. Няма къде, в смисъл мога да намеря някъде да се паркирам. Ама няма къде. Гледайте го рама, каква красива машина е. Много ми харесват рамовете. Въпреки, че жена ми ни каза, жена ми вижда много интересни неща. Каза, че хамър съм щел да си взема. Ама хамърите са прекалено скъпи и не са ефективни. Няма части за тех, няма такова. Иначе, и са много грозни. Истинските хамари, ама той имаше няколко се беха появили. Та военната версия. Та цивилната версия на хамара е бати грозотията. Много грозна машина. Много. Ма жена ми каза, видехте с хамар. Жена ми има много интересни видения. Не, всъщност каза ми с някакъв голем джип, нещо като хамър. Ама тя, за да знае, защото тя не знае хамър, такова. Защото ми каза името хамър. Много интересно. Това са такива духовни неща, много странни. Я видим сега, това е след 2 км. Е, Кърцвилер, ама ние трябва да излеземе точно преди. Его, на 19-ти километър трябва да излеземе за това транспорт се върне където е. Тук на касата пише, че има туалетна. Ама дали ще има места? Дали, не трябваше да остана на предишната бензиностанция, ама да преместа, да не съм до хладилника, ама то не се знае, мога да дойда и да паркира хладилник до мен. И откачаш, като има хладилник, той е на 100 метра да е хладилника от тебе, той пак се чува, той е той готин номер, има с 3 седмици на аудито. Браво, пипиш.
Превишавате ограничението на скоростта. Така, за сега не виждам хладилник. Брезенти само. Обаче къде е кенефа? Тия шум така са спрели, то значи на место. Ама не, има места. Тия просто са спрели вчера, когато не е имало... Вчера не е имало места. Да, спирам накрая, поне десната страна да ми е защитена от десно на големия резервуар. Пак ли спръхна напред? Лепна. Ще го залепа до бетона. Пък дано толкова спре до мене, не се лепне до мене. Успоредно като поклонец, без да искаш, Ивайло. Ти не мога така да паркираш. Още не си се научил така да паркираш. Така, ай, оставаме тук бандата. Това е, няма вече. И да дойде хладилник до мене. Натам няма къде да спра, защото тази бензиностанция, която... Въпреки, че да, след 16 км пак паркинг, а след 18 км... Трябва да излезам... Дали обаче има паркинг? Не имам спомен. Има бензиностанция там. Тръгваме по магистралата и гледаме за паркинг. Всъщност, то ми да след 16 км, ама то може да излезеш от пътя и да не е такова. Да, някакъв паркинг измислен, не е такъв за камиони. От другата страна има паркинг. А, и тук има паркинг, бе. Има паркинг преди да излез. Ама дали е, да не е за леки коли, само много странен такъв. Добре, тук е паркинг, значи. Така и тук излизам.
Хуеме ли я го ви има уния паркинг, ама да не съжалявам, че съм тръгнал от тук. Там мопа да не има места. Иначе колко километра ни остават? 20 км има точно до това. Пише след ТОС. Паркинг. Къде беше селото? Кое село е това? Виж, хао, не. Добре, бе. А отиваме пък по Савия подкажа, защото тук... Тук със сигурност има Кенефса. Малко е далече, е там отзад. А и тук има свободни места до мен, вероятността да спре някой. А, да, как се гаси двигателът сам. Това па дали не е знак, че трябва да остана тук. Не. Отивам пък. Че съм залепил много близко до бетона и няма мога да изнеса. Това връщам назад. Изхода за Съвърне след 16 км. Това ми дава... Да, и това ми дава след 16 км да излеза. Как трябва да се иш 3 дена и почваш да откачаш и се чуеш какво правиш. Може и да съжалявам, че не останах там отзад, ама... Дайте на Петкова. Thank you.
Е, бензиностанцията е след 12 км, а след 11 км трябва да излезе от това. Тя е 1 км, значи след изхода. Много тъп. Аз що си мислех, че е точно преди изхода в изкачването? Ай, сега след 2 км ай, реда гота шайм. Ай, пичове, карайте, бе, със 70 карат на магистралата. Ама най-ма ги изправам, защото след 2 км трябва да излезе. Говоряки, че не, нито бързам, нито нищо, ама ядем отвътре, че се мутат. А не бързам, изобщо не бързам, нито такова. Пусто не мога карам. Аз съм пуснал гъста, е, сега почнаха да ускорят. Аз съм пуснал гъста, и ги настигнах. Тук сега понеже тако, те се натоварени, аз съм празен и не ускорявам. Съвсем лекичко ускорих, да е до 80, ама това без газ е така. Пускам, ето го аерато. Сега, ако се окаже, че няма место на него. Ивайло, какво сам си направи човек, друг не мога му го направи. Си беше седел там на касата, ама се правиш на отворено ти. А, имам места. Его, аз вземам първото место тук, отдесно си паза това. Това девойченце, сигурно ще се махнат. Преизчисляване на маршрута. Да, ме гледай да тънци така, да сте спрели на местото за колите, спрели сте на место за камионите. И така, топа маха на баща си. Не, но проблем, седете си, аз оставам тука. Така, наново приключвам. Така. Край държава Франция, данните са записани. И вада на много картата, за да ходя на хотела. Ай, бандът, аре весело и така. Тук оставам, вече няма... На три места се чудих къде да остана, тук сега си оставам. И това е. Няма да мърдам, защото няма на къде повече. Иначе трябва там като излезе на касите, ама там нито има Кенев. Има магазини, знаете, снимал съм много пъти, защото там е това. Има магазини, поне обаче па нема Кенев. Сега тъпо е да такова. И така, ай бандата.